Здравейте, мили хора! В днескашния епизод по отношение на въпросите и отговорите за щастлива връзка или брак ще си говорим за това, коя е най-погрешната и неправилна според мен мантра, която човек може да използва в ежедневието си, искайки да постигне някаква голяма цел, както е примерно да забременее, да роди здраво бебе, да има щастлив брак, да има щастливи деца и да речем реализирана мисия, някакви такива големи неща. Днес ще вземем за пример забременяването и износването на здраво дете. През какво минава този процес и защо мантрата, която сега ще ви кажа, е грешна? Мантрата, която чувам непрекъснато от жените на сесии за забременяване е: фокусът ми сега е в забременяването. Когато фокусът на 100% е в забременяването, се получава фиксация в него, получава се следното явление. Сега аз нямам това бебе, т.е. аз съм си купила кукла, за да мога да демонстрирам и буквално бебето да има физически измерения, да бъде видимо в физическия свят. Но повечето хора не правят това нещо, защото казват, че това било луда работа. И какво се получава? Жената има един такъв вакуум в живота си, няма деца, зависи колко време не се получава да дойде бебето, но така или иначе няма така физическо изражение в реалността на бебето. И какво се получава? Тя си казва: добре, аз нямам това бебе, за това съм нещастна, за това в живота ми нищо не е наред, живота ми буксува и така нататък, защото нямам това бебе. Когато дойде бебето, всичко ще стане чудесно, прекрасно. Всичките ми проблеми ще се решат като с магическа пръчка. Може да ви се струва инфантилно това нещо като гледна точка и то действително е. Тоест аз реално на сесии, свързани с забременяването с жените, говоря точно на тази тема. Че тази гледна точка, тази мантра е толкова негативна и толкова инфантилна, че няма повече на къде. Защо? Защото ако ние седим, поне според метода на квантовото създаване, ако седим в гледната точка на аз нямам, ако ние не направим усилия, поне леко така да се доближим до целта, т.е. да си позволим, буквално да си позволим да си купим една кукла, която така да материализира нашето желание. Ние как ще повярваме, че нашето желание може да се случи и да се материализира в цял човек? В цял човек. Ако вие нямате силата да преодолеете вътрешната съпротива на това да отидете в детски магазин, да си купите детска играчка, трудно ще ви бъде. Ще ви отнеме години, ще ви отнеме месеци. Освен тези години ще ви отнеме много време на осъзнаване да разберете, че фокусът не трябва да бъде в нямането. Фокусът трябва да бъде в имането. И не казвам на хората да си обзаведат цяла детска стая. Това е другата крайност, хора. Защото познавам и жени, които не могат да забременеят от 5 или 10 години, въпреки че имат обзаведена детска стая. Тоест, каква е идеята тук? Тази мантра с фокусът ми е в забременяването, т.е. в това, че нямам дете, скрито в себе си, трябва да се замени с нещо балансирано. Тоест да направите някакви малки стъпчици по пътя към вашето бебе, за да усетите, че енергията ви на забременяване, съответно на износване на плода и раждане на детето се задвижва. Че вие си имате един път, който следвате. Че вие не живеете в една такава черна дупка между това аз сега съм нещастна и аз ще бъда щастлива когато. Тоест основната грешка в тази мантра е, че вие няма да сте щастлива, когато забременеете. Вие няма да сте щастлива и по време на бременността. Защото ако вие не сте щастлива сега, как така ще ви ощастливи нещо извън вас? Вие изобщо, за да стигнете до процеса на забременяване, за да стигнете до процеса на раждане на детето, трябва да сте щастлива през цялото време. Да поддържате тази енергия висока. Да направите всичко възможно тази енергия да е на правилна позиция. Да бъде ежедневие за вас да имате енергия. Ежедневие за вас да имате ентусиазъм и радост в живота си. И никакво инвитро, никакви констелации, никакви неща не могат да заменят вашето желание за щастлив живот. Защото аз правя констелации за забременяване и обикновено какво се получава при тях? Става ясно, че фокусът е в забременяването. Става ясно, че по пътя към бебето има някакви пречки. Примерно стои майката. Между мен и бебето стои майката. Тоест имам много такива клиентки, които
в констелация за забременяване, така подреждат фигурите, че само като погледна как са разположени фигурите, ми е пределно ясно къде е проблема. Ако майката е на централна позиция в констелацията, т.е. тя седи до дъщеря си, или пък седи пред нея, където трябва да е бебето по принцип в една констелация за забременяване, какво се получава? Партньора е някъде си заврян или отзад, или кой знае си къде. Някой път може дори да е пред нея. Има всякакви комбинации, съм виждала. Бебето може да е отзад, там където трябва да са роднините от предишните поколения. Въобще съм виждала всякакви разпределения. Най-интересното разпределение в живота си до сега, година и нещо, от как правя тези констелации, са когато това разпределение е, да речем, детето, което искате да имате, се намира на една линия с вас, с майка ви, а партньора е някъде си... Кой знае къде сте го пратили, ако изобщо фигурира в констелацията. Това е просто така заставам и направо ми иде да се хвана за главата. Защо? Защото, окей, това, което сме го направили до сега, то се вижда, нали, като момент на снимка в констелацията. Ще го оправим, няма страшно. Въпросът е, че започва една такава жестока съпротива. Започвам да обяснявам на жената. Добре, виж сега, това е момент на снимка на ситуацията. До сега мантрата ти е била, трябва да забременя, трябва да се грижа за мама, трябва да споделям всичко с мама, а партньора кучета го яли. За съжаление, съжалявам, може да не ви харесва истината, която чувате в момента, но за съжаление, ако видя такова нещо в констелация, това означава, че на вас не ви пука за вашия партньор. А откъде идват децата? Знаем много добре, не от щъркелите. Идват като плод на любовта от партньорство между мъжа и жената. Дори да нямат дълга връзка, жените, които забременяват от някакъв случайен секс, там в дискотека и такива неща, и това пак е взаимодействие между мъжа и жената. Ако във вашата глава, на подсъзнателно ниво, на енергийно ниво, вашия партньор е кучета го яли, как ще забременете? Как инвитрото ще ви помогне да забременете? Аз това харесвам в констелациите, това харесвам в енергийната работа, в квантовото създаване, във всичките тези методи, които все още използвам, но по различен начин от преди, е това, че те показват много ясно и откровенно действителността. Тя може да не ни харесва, но добрата новина е, че тя може да се промени и то сравнително лесно. Защото когато видим моментната картина в констелацията за забременяване, ние вече няма нужда да седим в този етап на отричането, който е при обикновените коучинг сесии или обикновените разговори, консултации, където всичко с партньора ми е идеално. Живота ми е прекрасен. Да, имам там малко проблеми в работата, ама като цяло нямам здравословни проблеми. Гинеколожката ми казва, че не знае защо аз не мога да забременея. При което аз моментално, просто вече имам толкова много опит с тези консултации, имам личен опит на гърба си, че ако вашите взаимоотношения с вашия партньор не са окей, всичко ще изглежда прекрасно, всичко ще бъде чудесно за пред другите хора, но вие лъжете себе си. Реално погледнато, основното върху което трябва да работите в момента, ако искате да забременете, са взаимоотношенията с вашия партньор. И колкото и да ми философствате на лични сесии, че взаимоотношенията с вашия партньор са чудесни, прекрасни, дори не се налага да ги споменаваме, дори не трябва да говорим за тях. Ако вие нямате бебе, нещо там не е наред. В смисъл такъв, че да, всяка жена има свои характеристики на тялото. Всяка жена има нужда от различно време. Но ако вие случите като в фиксация, все едно бебето трябва да дойде и да ви спаси от вашето нещастие, да ви оправи връзката. Много често чувам това нещо. Бебето като дойде, ще ни се оправи връзката. Ма как точно ще ви се оправи връзката, бе, мили хора? Как? Бебето иска да дойде в едно прекрасно място и семейство, където проблемите се разрешават овреме. Защото то, ако ви чака да пораснете, ще отнеме много години да забременете. И пак няма да им хареса на някои хора, ще кажат, да, това са глупости. Инвитрото работи. Да, бе, работи. В колко процента от случаите работи? И какво рискувате, ако вие имате успех? Значи между 7 и 15% успеваемостта за инвитро.
А знаете ли какви рискове има за вашите яйчници, за вашите женски органи, за вашия живот, за вашето здраве от тук нататък? Не. На кой му пука? На кой му пука, кой ще гледа това дете? Новата мантра, която ви е необходима е: аз съм на този път по забременяване и за да постигна това, което искам, трябва абсолютно на 100% да вярвам, че това нещо, щом го искам, е мое. Това е положението. Купувате си бебе, тренирате върху него всеки ден, обувате го, сменяте му памперсите въображаемо, защото няма смисъл да сменяте истински памперси, няма с такива размери. Правите си разговори с него, говорите с него, разхождате се с него на енергийно ниво. Паркирате някъде количката. Аз така съм забременяла втория път. Какво правите още? Говорите си с баща му. Говорите си хубави неща. Говорите хубави неща на баща му. На сън, наяве, винаги. Говорите хубави неща на себе си. И защото живеете в енергията на любовта, щастието, удовлетворението и всичко останало. През тази енергия правите абсолютно всичко, което помага на процеса на забременяване. Здравословно хранене, спорт, умерена работа, приятна, интересна работа, без тежък физически труд. Работа, която развива вашия творчески потенциал. Работа, която ви казва: аз се чувствам свързана с хората, аз съм полезна на хората, аз съм полезна на себе си, аз обичам себе си, аз съм в баланс. Всичките тези неща. Виждате ли как изглежда отстрани живота на една жена, която забременява без да има фиксация? Общо взето като моя живот. В момента така доизкусорявам графика за деня, тъй като съм човек, който има бизнес, но отдавна съм стигнала до извода, че не ги ли правим нещата с мярка, нищо не става. Стават съкатлъци по трасето. Така че ако вашия партньор е затворен в себе си, ако той е студен, ако той въобще така вятър говее на бял кон някъде си и смята, че като проимате деца всичко ще се оправи, добре дошли в моя клуб. Буквално и преносно. В АХА клуб с Мария приемам жени, които не се разбират с партньора си, които не го разбират него самия, не разбират, може би, дори себе си, не разбират каква е същината на това да имаш дете. То не е просто отговорност, то не е просто едни пари, които ще ни трябват, за да го издържаме и да го храним. Това е разбиране за енергийната задача на един родител. Енергийната задача на един родител е първо, ама най-първо, да има добра връзка с себе си, да има добро отношение към себе си, да има любов в сърцето си към себе си и към другите хора. Някак си да бъде абсолютно над тъпите неща в съвременния свят. От сорта на забременяването е трудно. Как ще е трудно, бе, хора? Как ще е трудно? Това е един от най-естествените процеси в човешката история. В смисъл, човешкото тяло е направено така, че да може това нещо да става абсолютно лесно. Естествено, блокажите в главата, бръмбарите и всичко останало, трябва да поработим върху тях. Да, така е. Но и това е задача, която трябва да правим някакси. Не, тук сега ще правя някакви неща, те са ужасни. Правете ги с удоволствие. Просто ще ги правим с мярка с вас, на лични сесии, в клуба. Имам семинари на запис, които могат да ви дадат прекрасна представа как се правят тези неща. Има теория, има практика, има примери, има лични истории. Има от пиле мляко в моите материали, които произвеждам абсолютно всеки божи ден за вас. Голяма част от тях са безплатни, тези, които са платени, са в клуба. Така че буквално книга мога да напиша на тема през каква нова мантра и през какъв нов път преминава забременяването. Базови неща са любов към себе си, любов към партньора, внимание, време за него. Защото децата идват най-лесно в среда, където поне единия от партньорите, поне жената, има любов в себе си. Има едно такова приемане. Има едно такова дълбоко разбиране за нещата, че няма как нещо отвънка да дойде и да ни спаси от нас самите, от краха на връзката, от краха на всякакви неща, които реално ние сме манифестирали с нашите страхове. Не можем да обвиняваме абсолютно никой друг.
Няма смисъл да си губим времето в излишно отработване, в търсене на първопричината. Ако вие нямате бебе, първопричината е някакви блокажи, някакви стари програми във вашата глава. Те се махат, когато ние имаме твърдото желание да ги махнем. И то не е толкова за да имаме бебе, ами защото искаме да сме щастливи тук и сега. Когато ние сме щастливи тук и сега, за нас ще бъде абсолютно елементарно да забременеем, абсолютно елементарно да издържим по време на 9 месеца бременността, супер така отварящо сетивата преживяване да имаме раждане. След това ще бъде супер яко да сме по време на майчинство, да сме майки. И точно тук е момента, в който трябва да спрем да поддържаваме и да повтаряме мантрите, които говорят хора поколения назад. Многостраданите геновеви майки, които казват: като дойдат децата, леле, става страшно край, край, край. Живота спира, всичко приключва. Какво спира, бе, хора? Какво спира? Най-успешните хора, най-готините семейства, които познавам, ценят партньора си, ценят себе си, ценят децата си, ценят работата си. Имат всичко това в живота си. Нямат фокус в една точка, нямат фокус в една сфера от живота си. Разбира се, в различните периоди времето, енергията и парите им са така по различен начин. Т.е. един я изкарва, другия не изкарва. После може да се разменят ролите, може да е нещо по-различно, някаква комбинация. Това семейството е динамична система. Може жената да иска да смени работата си, може да има нужда от време, може мъжът да има нужда от време, за да смени професията си, да стане бизнесмен, да не е това, което е в момента човек на заплата. Може да искаме още деца, може да искаме каквото си искаме. И трябва да го направим, разбира се, по някакъв начин, така че да не се срине цялата система. Не може фокуса ми да е в една точка и всичко друго да отиде на кино, да отиде в небитието. Примерно, дай сега тук само ще забременявам. Ще правя тук от сутрин до вечер чайна стойка, само и само да забременя. И какво? В това време мъжът ми си намери от друга жена. Или пък обратното. Жена ми вече се чуди какво да прави, защото аз не обръщам внимание, ходя на работа да изкарам пари за инвитро. Знаете ли колко такива двойки има? Знаете ли, за съжаление, колко такива двойки има? Партньора даже понякога работи в чужбина. Отива да изкара пари за инвитро, за да може да се прибере при жена си в България. И какво инвитро ще стане? Какъв успех ще има? Ще има ли хубави яйцеклетки? Ще има ли трансфер? В 7% от случаите прекосили 10%, това е 10 на 100 хора. Това е несериозно да разчитате на подобни методи. Но това е моето лично мнение, не го налагам на никой. Това, на което може да разчита човек в процеса на забременяване е: в моята глава моите яйцеклетки са прекрасни за забременяване. В моята глава моите органи са прекрасни за забременяване. В моята глава забременяването минава през добри, любящи отношения с нашия партньор. Също така, в моята глава добрите взаимоотношения с децата в бъдеще, т.е. аз да имам бебе, което няма да реве, няма да ми скъса нервите и така нататък, да се чувствам зле, че съм го родила и така нататък, нали, аз ще го програмирам от ден едно. Даже от преди това ще го програмирам. Значи, каквото го направя, такова ще. Аз още от сега искам моето бебе да е хепи, да е готино, да е някакво такова щастливо, да е енергично, да не бъде послушно, кротко и добро, а да бъде дете, което има живец в него, което има потенциал, което иска да разгърне този потенциал. Майка му в момента, т.е. аз, си прави квантов скок за разгръщане на потенциала. Това е, което трябва да правите в момента, за да забременеете. Неща, които са хубави, неща, които ви разгръщат личността, неща, които ви отварят. Всичко, което усещате, че ви затваря, че ви стагнира, че ви прецаква, че ви кара да се чувствате зле, махате го. Просто го махате. Ако това е вашия партньор, значи вие имате да махате негативни убеждения за него, имате да махате негативни убеждения за себе си и за вашата връзка. Заповядайте на лична сесия, заповядайте в клуба, за да ви помогна да преодолеете това нещо и да имате плод на вашата любов. Нещата не са прости, изискват постоянство, изискват желание, изискват ентусиазъм за промяна и са напълно във вашите ръце. Аз съм човека, който може да ви помогне
да стигнете по този път доста по-бързо, без чак толкова колебания, без да откривате топлата вода, защото аз вече съм я открила и просто мога да ви помогна да стигнете до там. От вас зависи. С удоволствие ще се свържа с всеки, който ми пише и ще се чуя с всеки, който ми пише и иска да работим по този метод. Квантовото забременяване или енергийното забременяване е милиони пъти по-сигурен метод за забременяване, отколкото инвитрото и всякакви други неща, които са измислени в последствие от човека.